Как сте, рунтави шундри такива? Сега ще играя с Лендрина, защото си нямам никаква друга работа. Нека първо обаче да прочета. Добре, не е толкова зле. А какво е това? Не. Seller 1, Seller 2, Seller 3. Каква е разликата? Никва. Ще играя на Easy. Сензитивито! Комплексарска работа. Тан. Намерих една книга. Добре. Добре започваме. Много добре започваме. Хайде. Книга. Сега тя е зад мен, нали? Не е зад мен. Хора, аз не съм свикнал на страшни игри. Какво е това? О, повярвах си. О, не, аз в момента се насирам. Вижте, аз... Самоубий се! Вижте, аз не обичам да играя страшни игри. Винаги съм се чудил Хараламби Добрев как никога не го е страх. Сега разбирам, че от всичките му канали те са само страшни игри и то толкова вече мозъка му се е изпил и не изпитва страх. Заключено било. Се гръмнеш. Тук се е случил... Слендрина тук е получил цикъл точно. И даже не се е опитала да го прикрие. Не те ли е срам? Какво беше това? Не. Не работи така при мене. Аз не съм балама. Какво не ти е наред, ма? Какво? Пак онова ще ме изненада. Пак ще се изгуба. Не. Страх ме е. Аз съм плашлива личност. Хора, знаете ли? Онова чудо, бето беше паякообразното. То ще ме хапне. То ще ме... мамамка ще ме хапне. Що не мога да го вземам това? Добре. Зад мен ли си? Не. Това е. Телефонът ми не ми засича пръстите. Ето взех я. Не знам дали ще успея да ви пратя клипчето, защото ще Да. Къде? Това беше Double Trouble. Трябва да спра да крещя като ненормален, защото... Моля! Слендрина, толкова ли си зле? Значи не стига, че си имала цикъл ми, че и превръзки нямаш тук. Не те беше срам. Ще една заключена също. Сега тя ще ме джъмпскерне. Добре. Аз знам, че си курва по магистралите, но това твоето вече не е нормално. Да кажем, че го взех. Самоубий се. Нещастница. Ребе! Аз трябва да мина през нея. Това паякообразно пак ще дойде, аз знам. Сега разбрах. Тези книги, които ги събираме са голите снимки на Слендрина. И тези, на хората, които ми казаха да ги вземат тези книги, те искат голите снимки на Слендрина да може да ги продават в OnlyFans. Оле господи, Слендрина. Започва да става вече тъпо. Минджа грозна. Ти умили си шундрата, защото наистина вони лошо. Ти къде беше случайно, Слендрино? Видях те. Моля. Няма значение. Не съм вчерашен. Много добре знам как се игра. Ето. Боже господи. Отдавна вече не се стряскам. Това ми само една книга да е. Насам не съм идвал май. Тук е. Вече мозъка ми е изпит от таки. Изчезвай. Курва нещастна. Цигманка си точно като баба ти. Моля! Моля! Ти сериозно ли? И аз бих толкова път, за да видя нищо. Бавайте си шундрите. Слендрина, накрая просто няма да отделя поглед от теб и ще си умрем заедно, разбираш ли? Оле Боже Господи. Сега като се справя, Слендрина ще е пред мен. Нали така, майната ти?
Оле, майко, до сега не съм играла на Слендрина през живота ми и така ли ме посреща? Какво ни беше наред на тази? Това е... Оле, мале! Да. Сега имам чувство, че нещо ще ме преследва. Слендрина, майка ти. Оле, не мога да повярвам, че ще се случи. Това не се е случило, никой не го е видял, че се забих стената, но сега ще най-накрая. Да! Имаш много грозна уста, жено. Ти не си окей. Да. Никога пак.